Хубаво. Кажи са нещо за тебе. Храня се. Да ям. Да яш. Яш ме. Храната прави борбата, не знаеш. Яш. Ако искаш сок, обаждай ми се, ще дам. Сок. От там да се вадят. Няма, ако искаш сок, ако си жадна, да ти ще дам. Не искаш, добре. Да. Това е много хубаво. Хубаво. Всичко е хубаво. Турски кекс. Няма нещо сега. Няма нещо. Дай да го държа аз, ако искаш. Много поздрави от Златка имаш. Бати Жоро и той те поздравя от Бургас. Бати Жоро. Твоя племенник от Бургас. Да. По телефона говорихме, пита за тебе, поздравявате. Да знаеш. да. Да. Да е жив и здрав. Да. Спиш хубаво, нали? Като бебе. Самата хубост. Що ма? Какво ти е лошо? Не мила ще бе. Нищо лошо няма. Колко Да. минути? Пътувам ли? Да. Пътувам 15 минути някъде. Той ли? Да. Съвсем. Той е на 10 километра от Плоя. Да, Близко да. село. Първото село. Той съвсем начин. Наблизо. Близко е. Той е много хубаво. Значи той автобус пътува повече в Пловдив, докато излезе, отколкото по шосето до селото. Вътре в града пътува повече, отколкото до тук.